Или нещо, така, едно усмихнато личице. А тук е времето, или това са първите 9 месеца, когато един човек навлиза в работата. Обикновено, спомнете си, вие когато постъпите, обикновено човек постъпва на новата си работа с известна доза ентусиазъм. Не така беше, взехме на работа в Kaufland. А не, остави се, взехме на работа в Kaufland. И какво случва? Ти започваш някъде ето тук и първите 3 месеца искаш да се докажеш, да учиш нови неща, но в един момент си кажеш, то е било по-сложно, било по-трудно. Осъзнавате размера на предизвикателството. И има опасност, особено ако това, което описат ти като сценарий, някой по-такъв директивен, по-изискващ, по-инструктивен стил на мениджмънт, човек да изпита колебание, дали изобщо е направил правилния избор, дали ще се справи и неговият ентусиазъм тръгва надолу. И това обикновено случва между 2 и 6 месеца. И ето тук някъде служителят започва да усеща леденият полъх на долината на смъртта. И какво трябва да направим ние, които сме част от екипа? Ние трябва да окажем подкрепа, давайки честа, навременна, балансирана, подкрепяща обратна връзка, да бъдем малко по-ангажирани с ежедневните предизвикателства. Много важно да окуражаваме и да хвалим дори минималния напредък. Защото това дава много храна за мотивацията на напредък. И ако ние се справим добре тук, да покажем тази подкрепа по адекватен начин, реално обръщаме кривата и на 9-тия месец колегата идва ето тук. И само забележете, ако ние сме се справили добре с тази фаза на ученето, в един момент, вижте, човек дори може да бъде по-мотивиран, отколкото с началото. Сигурно ще кажете, окей, защо ми обясняваш всичко това? Защото това започнахме. Всички сме един екип, който движи бизнес напред. Говоря само за по-опитните колеги. Ако вие инвестирате ето тук, в тези нови колеги, реално това работи по посока създаване на добра атмосфера, добра среда, която да благоприятства постигане на цели резултати. В случая нашия резултат е доброто обслужване на клиента.